помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. На своето извънредно заседание изпълнителният комитет обсъди заявлението на професионалния футболен клуб ЦСКА за ново разглеждане на въпроса с професионалния лиценз на клуба поради предоставяне на документи за новопостъпили обстоятелства в финансовото състояние на клуба и реши изпраща представените от ПФК ЦСКА документи по целенасоченост, по компетентност на лицензионната комисия за разглеждане и произнасяне. Това са правомощията на изпълнителния комитет на Българския футболен съюз. Заседанието и решението, което току-що споменах пред вас, проистичат от обявения публичен ангажимент на президента, в това че и от името на изпълнителния комитет, че ще съдейства за промяна на създалата се ситуация около професионалния футболен клуб ЦСКА. Това е по точка първо. Изпълнителният комитет използва възможността да обсъди още няколко точки. Информациите от тях са, че матчът за Суперкупата на България ще се състои на 2 или 3 август, събота и неделя на Националния стадион в Славейско. Датата ще уточни лично президента на професионалната лига Валентин Михов, заедно с двата отбора, които са стигнали до този матч, шампион и носител на купа. Изпълнителният комитет взе решение и ще бъде записано в наредбата. Финалът от турнир за купата на България за 2009 година да се играе на стадиона в град Слив. Също се реши и в следващото първенство професионалните отбори да играят официалните си срещи, а и тренировъчите, и да водят тренировки с топките Пума. Господин президент, казвам, че решението беше взето с единодушие. 9 плюс 3 декларирани гласа, правомощия на президента. Нямаше гласово против. Говорим за точка 1. Както знаете, че в случая Емил Костадинов беше страна и не взе отношение в тази молба. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.